Преди да продължа към клипа, искам да ви напомня, че ако желаете да гледате Deep Dive подкаст в пълния му вариант, т.е. пълната продължителност на епизодите, може да се абонирате за канала ми в Patreon, а ако ли не, може да гледате част от най-добрите моменти тук в YouTube. За тези от вас, които вече сте се абонирали, благодаря ви, тъй като вие сте основната причина този канал да продължава да съществува. Вие сте с Deep Dive подкаст. Днес ще си говорим за кармата, в частност за астрологията и как кармата се отбелязва през тази езиторична сфера на познанието. Днес на гости ми е астрологът Кирил Горанов. Добре дошъл. Здрасти. Аз при теб те познавам от 2019-та, uh -huh. мисля. Там, и, от, да, и от тогава оговаряме подкаст, но явно сега е правилното време. Когато му, сте... Когат му дойде времето. <laughs> е Когато му дойде времето, да. Също в момента съм на курс при теб а, по астрология за начинаещи. Доста интересно става с всяка следваща лекция. И много неща ми се навръзват също, понеже аз преди това съм учил вкъщи. Е и искам да те поздравя, че ги правиш тези курсове и че в тази сфера езотеричната ти имаш хора, които работят и обучават по химан дизайн също и старо да. при теб. А, идеята ти е да обединиш всички тези езотерични сфери на познанието предполагам. Това ли е идеята на астрология отвъд? Значи по принцип идеята е да, да всички хора, които се занимават с такава тематика наистина да работят под едно крило. Аз съм много против това разделение, което го има. И това е една от, смятам, най-важните цели, които съм си поставил, нали? Да обуча хора, които наистина да имат правилното разбиране за и за астрология, и за хюман дизайн, и за таро, и за всяква форма на езотерика и преди всичко да вкарват много морал и етика в това, което правят, защото за съжаление има моменти, в които се появяват хора, които говорят неща без да мислят. И това нещо рефлектира върху хората, с които работят. И за мен това е важно, нали, да, да има качество на услугата. Да, Та затова го правя. Да. И видим, че наблягаш и на нетворкинга. О, да. Задължително трябва да има комуникация. Трябва да се изгражда среда. Значи без среда няма как да стане. Човек е това, от което се обгражда. Енергията се върти винаги около хората, с които си. Ако се дръпнеш с хора, които не искат да се развиват, ти също няма да искаш да се развиваш. Това е близко до логиката. Нали? Когато си около хора, които искат да израстват, ти също израстваш. Някъде да ходиш. Това е още от деца хората са така. В смисъл, това си е естествен етап в развитието на човек. Обграждането е свързано с самооценката и така нататък. Минало не Водолейско. Е, Водолейско, да. То не е само Водолейско. Всички архетипи ги имат. А сега предстои едно събитие, в което ти ще участваш. Не го yeah. обяви ми него. Да, а Astro World, да. Това ще е много интересно събитие. Там са събрани 6-7 човека. За първи път в България ще се прави такъв тип събитие. И идеята, нали, че ще бъде това с цел да запознае хората с какво представлява всъщност астрологията, нали, да се разграничи. От а, масовото разбиране нали. астрогата, не е дневните хороскопи, не е звездички от едно до пет, днеска как ще работата, е работата или любовта. Астрогата много по-комплексна, много по-лично ориентирана. Смисъл, да, може да се правят прогнози, свързани с големи групи от хора, но силата на астрогата не е в това. Тя силата на астрологията е в а, личния хороскоп. Защото всеки един човек си има различните украски вътре. зависи как си отработва енергиите вътре в картата. Нали, може да ти е дадено си художник, обаче като няма кой да те натисне да го правиш, докато не стигнеш сам до този момент да почнеш да рисуваш и да видиш, че това ти харесва, може да минат години. Обаче, чрез астрологията може това нещо да бъде засечено и в много ранна възраст, нали, да бъде подтикнат даден човек, да прави нещата, които наистина са му ОК okay да ги прави. А мислиш ли? понеже моето мнение е, че тези хороскопи, които ги дават по телевизията като рубрика и при днеска, mm -hmm. рибите утре mm -hmm. какво ще случи, общите хороскопи до някъде допринасят за това хората, голяма част от хората да не приемат тези да, на, на сериозно. Да. И не само астрологията. Да, еми да, значи това е общо взето на същия принцип може да говорим, нали всички хора с руса коса днес ще имат проблеми с зъбите, които са с черна коса, ще ги болят колената. Общо взето по този начин звучи. Нали, не, не, е сериозно. И да, аз съм се занимавал с изготвяне на такива хороскопи в преди много години и съм видял, че това нещо не работи и затова приемно вече не го практикувам. Преди време, понеже ти те хората не могат да ви даде, но там има книгите на на Стив Джобс и на Арнолд Шварценегер. Да. Преди време Арнолд Шварценегер, като става въпрос за фитнеса, при неговата ера, хората, които занимавали с фитнеса, ги имали за Каже, за странни птици, които в мазетата се събират, дигат штанги там. Общо взето като изроди някои са ги имали. След неговата ера обаче това, което той иска да направи е фитнеса да го направи по-общо достъпен до масите. И да обясни, че това не са просто някакви е, странни хора, които в мазето се събират и, и блъскат като животни. Ами фитнеса има много е, хубави страни, които могат да помогнат на всеки един човек. И той Ето... това го постига с неговата ера. Та на мен идеята ми дори чрез... То е подкаст и като те слушам и Тепе хората и масите да за тях стане по-достъпно нещо от сорта. Истинската астрология. И не само за да всички езотерични сфери на да. познанието. Се, значи това е много интересно, но на реално погледното астрологията години наред е била подтискана нарочно. В смисъл тя не се е изучавала от всеки. Тя се изучавала само от хора, които първо са имали възможността, второ са били в по-заможни, богати семейства, тя не е била за простолюдието. Това говоря, нали, за тъмните векове. Тя е била много потискана от църквата, поради простата причина, че всяко едно нещо, което те води до това да можеш да мислиш самостоятелно, ми не е окей. Okay. <laughs> и заради това определени хора са я е практикували. Иначе, по-назад, ако се погледне и в Египет, и в други такива по-стари цивилизации, астрологията била предимно за хора, които се занимават с най-различни на форми на наука, нали? и химия, и математика, и картография, ако щеш. И всъщност тя се е била едно от основните учения, което се е ползва не, не толкова даже да се пророкуват някакви събития, ами да се обясняват цикли. Нали? Така наречената прогностична част в астрологията, тя става най-зависима, най може би, малко след след влизането и в елинската епоха, нали, гърците почват нали, вече да, да развиват така нареченото пророкуване чрез астрология. Иначе и при ведите го има, но там по-скоро обяснение, и днес нали, точно за това ще си говорим е за кармата, тяхната астрология е доста базирана на, на миналите прераждания и оттам идва нали, самата дума карма, тя се идва от ведишко, ведическото учение. Нали, то тук е много интересно да се каже едно как да кажа, едно наблюдение, което аз съм имал в българската азбука, в кирилицата, там нали се почва азбук и веди, даваш и така нататък. Ако погледнете старите символи на, на ведиш и на даваш, това са северния и южния лунен възел. те буквално, буквално, го репрезентират, това абсолютно същата символика се използва. А веда означава а, даване. Това е много интересно и друго нещо, което съм забелязал, нали, самата дума карма много, много често се използва, а, като кажат този аспект е много кармичен, иначе това, това е много забавно. Защо? Ми, то всичко е карма в астрологията, в смисъл карма в превод означава работа, нали, нещо, някакво действие, нещо, което трябва да се случи и някак ми каже да, това е кармичен аспект. Всяки, всеки един аспект в астрологията е кармичен. Да, има дял от астрологията, който се нарича кармична астрология, но той е много, как да кажа, неконкретен. Мен това не ми харесва, като няма конкретика. Значи, там се работи повече с възлите, нали? южен, северен, лунен възел. Работи се много с Сатурн. Днес към много трябва да обърнем внимание на Сатурн. Работи се с Луната. Ако погледнем в нашата астрология, западната астрология, хората си гледат Слънцето. Нали, в смисъл, Слънцето е центъра на картата. И оттам е прието да питаш човек, нали, ти каква зодия си. Това е буквално на езика на астрологията означава къде ти е Слънцето. Даре обаче, ако погледнете ведите, ведите не питат коя е зодия си, те те питат нали, къде ти е накшатрата на Луната. Нали. Сега, за да го обясна по-просто, там няма 12 знака, там има 28 знака, 28 лунни положения, наречени Накшатри. Това са 28-те жени на Чандра. Чандра е луната и той там е мъжка фигура, между другото. И всяка една от тези невести, така да ги наречеме, си има определена енергия. И всъщност там има 28 лунни знака, там не е важно какво ти е слънцето. Важно е какво ти е луната. И може би тук е едно от най-важните неща, които трябва да се разбере, че Погледа върху астрологията е много различен от различните школи. Ако ние тук гледаме каква е личността на човека, което е Слънцето, ние гледаме какъв е неговия съзидателен потенциал, което е Слънцето, характера му, в Индия гледат каква е неговата емоционалност, гледат каква е, каква е неговата възприемчивост върху енергиите, какво носи той от предишните прераждания, защото Луната винаги е свързана, тя отразява Слънцето. Тя няма собствена светлина, Луната. Слънцето е звезда, то не е планета. Луната е спътник на Земята, също не е планета. Тези две тела са толкова важни, че в... ако ще и е в ведическа, ако ще и е в персийска астрология или в западна, Слънцето и Луната управляват само по един знак. Всеки други зна... Всички други планети управляват по два знака. Само Слънцето и Луната управляват по един знак и те са много важни знаци. Това са рака и лъва. Нали, един е свързан с емоцията, с душата, с вътрешния свят на човека, докато Слънцето е свързано с дейностите, които човек извършва. Неговото присъствие, неговото творческо предразположение. Та, ако става въпрос, нали, само като направите разликата, нали, откъде тръгва гледната точка, при от Луната, и това е от миналото, какво си донесъл, с какво си дошъл на този свят, а другото е какво ще правиш слънцето. Какъв талант имаш, нали, то е много свързано с духа слънцето и душата е луната. Нали, много хора не правят разлика между дух и душа. Нали, аз мога да кажа така, душата е събран опит от минали прераждания, която формира нашото емоционално усещане за сигурност, ако ще, а слънцето е нашия дух, нашето желание да правиме разни неща, да създаваме разни неща. То е свързано много с уроците, които трябва да, да, взимаме през този живот. Значи, като ти е дадено едно слънце в Овен, ти трябва да инициираш. Като ти е дадено слънце в Телец, ти трябва да съхраняваш. И така нататък. Нали? Нали, за всяко едно слънце има основна характеристика, която то трябва да прояви. А луната, това означава какъв си ти всъщност, емоционално какъв си. И затова много хора, като тръгнат да разглеждат а, като тръгнат да разглеждат хороскопи и да четат за зоди, казват, абе, аз въобще не се припознавам, примерно в Слънце във Везни. Да, и човека, примерно с една луна в Овен, той милички е нетърпелив, насекъде пише, че трудно взима решение, той ги взима решенията утра. И това е само защото човек не знае, че луната му, примерно, е знак Овен, което там ще даде нали, тази избухливо желание да, да бъде пръв. Борбено дава, което няма нищо общо с знакове. Те са на една основа, са много, много в крайност. А всички видове астрологи или е заложена тази идея, че се прераждаме и... А, да, О, всички. А каква е крайната? Това предполагам излиза от астрологията като тълкуване. Да кажем, душата влиза в този затворен кръг или цикъл на прераждане тук на Земята и с всяко следващо прераждане цел... целта е да израсне повече. Mm -hmm. И докато yeah, стигне yeah. до освобождението, liberation, както на английски. Yeah, да, това и, е да, и то, оттам ми идва и това понятие стар дух. Нали? Много ми е забавно някак така, аз съм много стар дух. Как па, как па <laughs> никой не беше млад дух да му се не знае, както и да е. Хората искаме да сме уникални, то това е факт. Съм това е психологически факт, който се е залегнал във всеки един човек. Но а, тук е много важно нещо да отворя едно но понеже луната е свързана с миналото, с преражданията, мене ми прави впечатление, че има много хора, които се занимават с а, така наречената регресия. Нали, ход на регресия, нали, виждат какви са били в минали животи и тем по аз, честно казано, имам едно много голямо сдържане тук и ще го кажа последния начин. Не случайно човек не помни какъв е бил в минал живот. Нали, няма случайни неща не ти е работа да се ровиш в такъв тип минали неща, защото те могат да ти отворят такъв тип травми в сегашния живот, че може да изперкаш, мога да стане много сериозно. И затова аз лично винаги съм бил много внимателен с такъв тип хора, дето много искат да знаят какви са били. Нали, окей, като искаш, отиваш, правиш си една регресия, виждаш за какво стана въпроса. Но... Ето с цел се прави, освен да видиш какъв си бил. Мите, нали, да си лекуват сегашните травми, добре, не случайно тия неща не ги Помниш нали. Пак казвам а, за мен е това е метод, който не е окей. Okay. В смисъл етично не е окей. Okay. Ако трябваше да помниме, щяхме да помниме. Да някои деца в ранна възраст имат някакви спомени, но това е заради по трудното изтриване на паметта. По принцип Сатурн е свързан с изтриването на паметта. Има една много интересна скала в ведическата астрология при която се смята, че душата преди да дойде в... на земята, нали? говорим за душата, не за духа, тя трябва да дойде на земята и да стане на дух, трябва да се трансформира в дух. И тя минава през всичките планети. Нали? И първата планета през която минава това е Сатурн. Нали? Не са Плутон, Нептун, Уран. А, не. Там ги няма. Там ги няма, значи там те ведите не работят с Плутон, Нептун и Уран. И всъщност идеята е, че като слиза първата най-далечната планета, видима с просто око, това е Сатурн. Нали? Защо ги няма? защото не са имали телескопи и не са виждали. Буквално те не могат да се видят с просто око Оран, Нептун и Плутон. Нали? Те Плутон вече и за планета го нямат. Ние в астрологията го ползваме по-скоро като мерител на време. Нали? Това е друго нещо, което днес е хубаво да се обясни. Нали? Как точно работи астрологията и откъде идва това цялото нещо с тази карма. Та идеята е, че душата като слиза към Земята, тя минава нали, първо през Сатурн, после през Юпитер, Марс и така нататък и слиза нали, душата на, на, на Земята, влиза в дадено тяло, даже примерно в Human Design се казва, нали, че 88 дни преди да се родиш, това е така наречената пренатална карта, където се отваря. Това ти е картата на тялото, пренаталната карта и след това влиза духа. 88 дни преди да се родиш и той избира кога да се роди. Нали. Няма случайно раждане. Нали, много хора казват, нали, аз трябваше да се рода, примерно термина ми е бил еди къде си, аз съм се родил по-късно или съм се родил по-рано. Не, винаги се раждаш на време. Нали, това е. А, егото на човека е много, много, как да кажа, много мръсно нещо. Нали, доктора ми каза, нали, че трябва да рода еди кога си. Защо? Защото това е някаква статистика, направена от някакви машини, които нито знаят къв ти е рода, нито знаят във вашия род, колко са големи хората, колко големи бебета са се раждали, тъна. всичко на е всичко една статистика, която, пак казвам, за някои неща е доста грешна. Всеки човек се ражда, когато трябва да се роди. Ако се родиш в седмия месец, значи е трябва да се родиш в седмия месец. Значи е трябва да имаш даден урок. Човек това не може да разбере, че всъщност всичко на тази земя е уроци. Нали? И колкото повече човек разбира, че това са уроци, той спира да се бунтува. Няма какво се бунтуваш срещу Сатурн. Сатурн е планета, която много често е наричана големия злосторник зло в астрологията. Ами, не бих казал, че е Злосторник. Значи това е много грешно разбран архетип на планета. Ако погледнеме в гръцката митология, Сатурн е свързан с Титана Хронос, при който хората са били в Златния си век. До ден днешен хората празнуват празниците на Сатурн, даже и да не го осъзнават. Който иска, може да си провери в интернет, има предостатъчна информация за така наречените Сатурнели. И това не е информация от интернет, в смисъл той е, има я в интернет, но тя идва от много стари книги. Какво представляват Сатурнелите? Това е модерната коледа. И те са свързани абсолютно с честването на Сатурн, който всъщност. Влиза в действие около коледа, около зимното Слънцестоене. Но пак казвам, нали, това са не случайно неща, които не се говорят навсякъде. Нали, то има много смисъл в тях. То всички религии са изградени на базата на духовни учения. Интересното е, че различните духовни учения носят една и съща информация, просто наричат различните архетипи с различни имена от там на цялото нещо. Дали ще го наричаш Сатурн, дали ще го наричаш Хронос, дали ще го наричаш а, примерно Сартар или каквото и да е друго а, как да кажа, архетипно божество, митологично създание, то, то винаги носи енергията на човека, кой, на, на, на блокажите и на пречистването. Сатурн е свързан много с пречистването. И деня от седмицата, който е свързан с него, това е събота. то там идва Дей, от ден на Сатурн. Другото нещо, което е, тялото като слезне долу и като се роди, то трябва да се отдели от тялото на майката. И заради това много често нали, прерязването на пъпната връв, това е връзката между детето и майката, това е много Сатурнов факт. Сам по себе си. И в психологията даже съществува такъв тип етап в ранното тинейджърство при момчетата, което пак се нарича прерязване на пъп на връв, когато майката трябва буквално да, да пусне детето да, да, може да се оправя само. Нали, то трябва да израства, трябва да е самостоятелно. Сатурн е много свързан с как да го кажа, с носенето на отговорност. Е много отговорности. И знакът Козирог е много свързан с точно с отговорностите в живота. Тук не казваме задължително да правиш неща, които не обичаш, а по-скоро да правиш неща, защото трябва да бъдат направени. Не е задължително да не ги обичаш. В повечето случаи даже призванието, което е свързано с Сатурн, нали, някой ме пита, аз за какво съм направен. И всъщност да, има, има показатели в хороскопа, по, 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 по които се вижда човек, за какво е направен. Има го това нещо. Те са, не бих казал, че са толкова сложни за разбиране, сложни са за прилагане. Нали? И не заради друго, ми защото те винаги изискват време. Ако погледнете Сатурн, как го наричат и в Кабала, те го наричат господаря на кармата. Лорда в карма. И всъщност, като знаем, че карма е работата, буквално, какво трябва да работиш през този живот? Не като физическа работа да ходиш, нали? Какво трябва, какво трябва да е делото на живота ти? Къде трябва да ти е посоката? То, това е много важно. Буквално има хора, които са направени да творят музика. И такива хора, които са направени да лекуват други хора. Като им обърнеш местата, става проблем. Обикновено това, е, това е нещо, което хората не разбира, че понякога, давайки насоки на дадено дете, било твое, чуждо, нали, чрез съвети, ти можеш да му объркаш кармата. И всъщност астрологията дава много ценни указания да знаеш точно на кой човек какъв тип архетип дейности биха му били добре. Нали, обикновено това са дейности, които ти харесва да ги правиш. Нали, честно казано, самия Сатурн, като символ, това е хубаво, нали, да се изкара, да се покаже. А, какво представлява? Ако вземем символа на Луната, Луната е един Сърп, един полумесец. Сатурн е свързан с двоен символ. Нали, самия символ на Сатурн е кръст над полумесеца. Което означава, че кръстът е символ на материята, а Луната, Сърп, нали, този полумесец е свързан с душата. Това означава, че душата е под материята. Това означава Сатурн. А Юпитер всъщност, който даже в митологията е Зевс, син на Хронос, който го детронира след време, той е обратния символ. Душата е над материята. Само, че ако видим нали, какво представлява Юпитер като планета, той е свързан с духовно израстване. Значи ти, за да можеш да отработиш правилно своя Сатурн, ти трябва да си следиш къде ти е Юпитера. Защо? Юпитерът ти е начина на духовно изра... израстване. Ти няма как да израснеш, ако, ако не минаваш през дадени уроци от Сатурн. Нали? Човек обикновенно може да цикли на дадени уроци. Буквално може да взимаш един урок 3, 4, 5 пъти, докато не ти светна лампичката и не кажеш, чай, то аз тук нещо не правя правилно. Нали? Това е Юпитера, той е тази лампичка. Като ти светне Юпитера, обикновено след това Сатурн почва да действа в твоя полза. Нали? Той дава, дава много големи плюсове. Като планета. Сега аз смятам, че хората трябва задължително да си познат малко наталната карта и съм се заел с това нещо, да мога максимално да разпространявам астрологията, защото виждам на мен как ми помага и виждам на мои познати, приятели, клиенти как им помага астрологията. Не за друго. Много е важно човек каква карма трупа в този живот хората казват, нали, на мен е много лоши неща ми се случват. Нали, първото нещо е, не трябва да има дефиниция за лошо и за хубаво. Нещата просто се случват, те си имат причина. Когато ти се случи нещо лошо, то не винаги е за лошо. Нали, просто трябва да имаш цялостната картинка. Нали, мога да го дам като пример. Имам клиент, който буквално си загубва ръката преди години. Още 80-те години, да кажем. И заради това нещо те не го взимат в армия. В крайна сметка, то човек до днес е жив, е, ще е да бъде изпратен буквално на сигурна смърт. Така че, когато си губиш ръката, не се знае дали не е за добро, за да можеш да живееш. Нали, но това пак е как, пак казвам, това е много е лично за всеки един човек при някои хора няма да е свързано с <си>, липси на крайници, нали? При някои хора ще бъде свързано с семейен турмоз, нали? За да те изгради като личност. При някои хора ще е свързано с много боледуване в детството. Нали? То е много интересно, защото хората, които най-много боледуват в детството, на годините до 7 или до 10, много често почват след това се занимават с медицина и даже имат много големи успехи и помагат на другите хора, като ги лекуват. Нали, това пак не е случайно. Нали, никой не иска детето му да боледува, това е ясно. Но когато това нещо го има в картата, има начин и това да се проиграе. Нали, Сатурн е планета, която е свързана с точно обосновани граници. Нали, той е свързан с ограничаванията. Значи, и с времето на нали, разчета на време, тайм менеджмента обикновено хората, които най-трудно се справят с Сатурн, са тези, които най-трудно си менажират времето. Защото то е, ако погледнем какво нещо е за нас времето, то е всичко. Защото ти се раждаш и имаш едно определено време, в което съществуваш и след това умираш. Никой не, не се е върнал. Деца вика, като изключваме нали, там Исус и тем подобни, които те са по-скоро архетипни преразглеждания. Но идеята е, че това време ти трябва да го оползотвориш, що ти е дадено с цел. Знаеш ли защо в Библията се смята, нали, че... То не е само в Библията, то е в Корана го има. Че самоубийството е грях. Защо е грях? Сега ще го обясня много. Защото си хабиш... Какво си хабиш? Ни живота. Ами, не е само. Значи, едното е не... неоценяването на живота. Но всъщност, човек има да срещне едни 2000 човека в живота си и те да имат интеракция с него. И затова казвам, че няма нищо случайно. Нали, даже и хората, които живеят до вас, съседите ви, и те имат връзка с вашата карма. И всъщност по-важното какво е? Вие имате участие в други животи, лишавайки себе си от живота, вие нарушавате, нарушавате правилния начин на нещата. Да. И всъщност заради това се смята, нали, че не е хубаво нещо, самоубийството. Нали, това е буквално ти заради твоето его, ти решаваш, че ти ще прекъснеш едни уроци, които са в живота на други хора, ти нямаш право това да го правиш. Сатурн е точно този архетип, тази планета, която е свързана с това. Ти какво трябва да правиш? Нали, Като не го правиш, да, той почва да те хака, почва да те би отгоре, почва да те наказва. Нали, Затова казваме, нали, че тя... кармата е много интересно нещо. Нали, да, всичко в астрологията има кармичен оттенък. Всяка една планета. Стига да я разглеждаш в, тази, в този контекст. Бих казал, че лунните възи са много важни. И те са като един компас, ако мога така го нарека. И те възникват още в ведическата астрология. Значи, лунните възли много често ги наричат глава и опашка на дракона. И те са, те са точки, те не са планети. Те са точки, които се калкулират на базата на пресечни точки на Слънце, Луна и, и, и земната орбита. И всъщност при всеки един човек лунните възли имат освен знаци, имат и домове, в които стоят. Нали, за домовете там тематиката е малко по-дълбока -по и реално погледнато там трябва човек да си познава хороскопа, за да, за да види в кой дом са. Но знаците, те са всяка година се сменят. Може по годината на развиване човек да знае къде са му възлите. Но те са показател за изравняване и балансиране на едни енергии. Значи те винаги стоят в опозиция южните възли, винаги се движат назад в зодиак. От Овен не минават към Телеца, ами минават към Риби. Не говорим, ако гледаме Северен възел. И реално погледнато, при всеки един човек си имаме една такава посока, която е много важна за изграждане до 36-та годишнина, когато има възврата на тия възли. на 18 имаме и опозиция на тия възли, които също е много важна. Но 36-та годишнина е изключително ключова в астрологията за осъзнаването на посока в живота. Има хора, които много рано си хващат правилния път. Мене ми прави впечатление, че има едни поколения тук от след 2000-та родените, които изключително ценно така, точно се насочват към това, което трябва да правят. има и други поколения, нали, 80-те, 90-те, които са доста объркани от родителите си. и при тях всъщност трябва това да го има, за да може да се изгради желанието сам да си шеф. Да не се влияеш толкова от авторитети, защото той е Сатурн е свързан с авторитетите. Та. Идеята е, че тия по-новите, младите поколения много бързо хващат правилната вълна. Буквално хора на по 20-25 години, почват да, да хващат нали, на къде е добре да се развиват и това го знаят буквално още докато си учат висшето образование. И това нещо се вижда в картата им. са нали, не е моята работа да им обяснявам нали, колко добре са го направили, просто това е една извадка, която аз съм си направил докато съм работил с хора. Нали, това не е случайно. Това си поколения, които са свързани с определени позиции на, на, тежки планети, като, като Плутон в Козирог, който е последните 20 години е в Козирог. Буквално те се раждат, за да променят структурата, схемата, в която живеем. Всичко имаме един такъв, всичко в този живот следва е една схема на пик, развитие и след това има спад и трансформация. И ние сме в такъв момент на трансформация. Дали ще гледаме майските календари, които казват, нали, 2012 година ще дойде края на света? Да, той е дошъл под една или друга форма. Нали, не, е, не е приключил с някакви тежки земетресения или наводнения, но доста нещата се обърнаха нали, от то период на там. Другото, което е дали ще го гледаме през други форми на астрологията, ние сме си в период на преход. И някак така ни ние идваме в епоха на водолея. Епохата на водолея, ако тръгнем да я гледаме, от кога сме я почнали, ние сме я почнали още откакто сме почнали да използваме активно електричество. То е много, много просто, стига да познаваш архетипите, много бързо мога да се ориентираш във времето, кога какво стартира. Ако преди това сме били в епоха на рибите, където възниква и романтизма, и християнството, което е по принцип доста добра идея за религия, само че духовното учение на християнството е било много потискано. То това е богомилството. Нали, както имаме софизъм, който е на изляма духовното учение, нали, будизма и така нататък. Богомилството е най-правилната форма нали, духовно учение на християнство. И православната църква е много по, как да кажа, много по вързана към, а към Библията, отколкото приемам католицизма. Нали, сега, аз просто казвам неща, които съм чел, които съм размишлявал, нали. Това са мои мнения. И това, което е интересно, нали, рибите с какво са свързани? Те са свързани наистина с емпатията, с това да даваш на другия, с това да, да разпознаваш себе си като част от другия. Това е една от основните тези в християнството. Нали? Вече влизайки към епоха на Водолея нещата стават много различни. Водолея е фиксиран знак. Той е свързан с егото, той е свързан с. Прогреса на човечеството с иновациите технологиите с групите хора. Но, но там имаме едно разделение аз съм ти ти си нали аз съм си аз ти си ти имаме имаме една граница при водолейското защо ми водолея е знак който се управлява от Сатурн в класическата астрология и там вече има разделение нека при рибите всички сме заедно. Какво се случва, когато започва ерата на Водолея? Тя всъщност е започнала промяната преди доста време, преди над 150-200 години. Нали, когато почват нали, да се използва електричеството. Нали, Едисон си светва там първите кружки и нали, всичко. Хората отиват да живеят в градовете. Нали, Водолея е свързан с групи от хора, които имат общ интерес, но, но имат много голяма граница. И ако се замислите, в миналото хората, като са живели на по-малки места, те се познават. В смисъл, буквално няма нужда от новини. <сичко> Всичко се прехвърля да, много не. бързо информацията. В момента, в който ти дойдеш в големия град, нали, и тук не говоря нали, за България, говоря за цял свят, нали, хората даже и студяват. В смисъл, даже някои хора не си познат съседите. Хората, да, живеят. без това. Така, да. Че, да. И да, имаш много хора, имаш много възможности, Личностното развитие почва да става много, много изявено при Водолея. Той се е свързан с технологичен прогрес. Значи, ако просто човек си направи сметката преди 20 години къде е била техниката, къде е в момента, мога да си представи какво ще се случи до 20 години. С този скок на технологиите. Не че нещо, ама близо 1500 години Хората не са имали такъв технологичен. Зато това най-интересно, че последните 20-30 години става. Ами, защо обаче? Сега ще кажа нещо много да. интересно. Астрологията всъщност се практикува от хора, които са занимавали с, а, с духовно израстване, но и са били много научно, с много научен подход. Хората, които в миналото са занимавали с астрология, са били физици, химици, хора, които е много логично работят, самата астрология си е много логична тя е свързана с принципи. Някой ми казва, астрологията не е наука, защото нали, не е доказана. Значи, точно такъв тип хора, обичам да им казвам следното нещо. С такъв тип хора не се спори. Значи, всеки си има право да си има виждане по нещата. Не е твоя работа да го отваряш на дадени знания. Нали, той като е достатъчно отворен към дадено знание, той ще си израства. Като е затворен, той знае всичко. Еволата на такива хора, нека си знаят всичко. Нали? Това си е техен проблем. И другото нещо, което ще кажа е, влизането на, на такъв тип а, знания, модернизирането на астрологията е много интересно, то става последните 100-150 години доста активно, заради един много голям симпатега, наречен Алистър Кроули. Той, той прави астрологията модерна и популярна, като почва да, той се създава култ между другото, нали? той е бил доста крайен за някои неща. Но всъщност благодарение на този човек се появяват така наречените хороскопи във вестниците и така нататък. И това нещо кара хората вече нали, да искат да, да учат за това нещо. Говорим за всички хора. Защото пак казвам, преди това астрологията не се е изучава от всеки. Значи ти си фермер, стоиш си там, гледаш си кравите, не ти трябва да се занимаваш с астрология. Има си човек, който се занимава с астрология, който следи къде ходят тия звезди и всъщност всичко е много базирано на цикли в астрологията. Нали? Някъде каже, Нептун има еди си влияние върху твой хороскоп. Значи, Нептун няма никакво влияние върху теб. Нептун е на майната си. Ние използваме Нептун заради цикъла. Всичко в този живот е цикли. Значи цикъл имаме на ден и нощ. Имаме цикъл на месеци, имаме цикъл на годишните времена, имаме цикли вдишване и издишване, вътрешни цикли в тялото. Всичко е свързано с цикли. Нали? И в следващия момент ние ползваме тия планети, не като друго, ми това е един универсален часовник. Това е. И този часовник няма как ти да го построиш на Земята и да е толкова точен, при положение, че всичко се върти с изключително фиксирана скорост в небето. И е доказано, нали, това са хиляди години, в които се практикува астрологата. Още е юрведите, които са, нали, ведиците в Индия, те имат много развита астрономия. Значи, ако днес отидете в един от техните храмове, ще видите нали, на Земята такива, такива, астрономически изчисления, които, примерно, доста народи не са имали хиляди години след това. Което означава, че тия хора, те са ги засичали тия неща. Значи, няма си играеш да влагаш толкова труд в нещо, което не работи. Нали, това е логиката. Някак ми кажа, те в миналото нещо не са разбирали. Да, заради това, нали, ние са в момента не мога една Пирамида да дигнем като хората, ама те са можели. Защото нищо не се разбира. Разликата е, че всъщност хората, в последните години имаме деградация на интелекта. Това е защото информацията се дава прекалено лесно. А като се дава нещо лесно, ти нямаш стимул да учиш нови неща. Много е просто. Всичко в живота трябва да бъде изстрадено, трябва да бъде получено. Едно дете като тръгне да, се, да, да, пролазва и да прохожда, то трябва да се пребори с препятствието, наречено гравитация. Нали? И след това вече то е безумно щастлив, защото мога да ходи да бараника навсякъде. То вече не е зависимо. И е тази борба, тя е много свързана с Сатурн. Обясни го само това, защото НАСА, примерно, излизат чат mm -hmm. път становища, че трябва липсва още на зодия. Нали? Те, това не стана ли заради изместването на земната ос, с 23 градуса на колко се 70 да, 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 Я да. ведите това? Те защо си се образят с позицията значи, на... Сега ще го обяснам, последния начин. Да. В Аюрведа, а, така наречените цикли, имаме 22 градуса изместване от преди близо 2000 години. Но самите цикли, те, те са приравнени към западната астрология. Някъде ми каже, вие не учите правилна астрология, защото в момента Слънцето е примерно в знак а, Телец, а па вие го гледате, че е в Овен. Нали, имаме едно изместване с по един знак. И всъщност, това нещо, то, се, то е идва от така наречената прецесия. Нали, в, а, в астрономията е познато като прецесия. Има едно изместване заради лъкатушането на земната орбита. И всъщност, този, този процес, той всъщност е приравнен към модерното време и реално погледнато, дали ще го гледаш дали е овен, или дали е риба, или дали е телец, нали, това са съседните знаци, не е чак толкова важно. Важно е да го гледаш в коя част от небето се наблюдава. Това са така наречените домове. И затова даже и в, в, в елинистичната астрология. Платон и Клавдий Птоломей, който е основоположник нали, на западната астрология, казва силата на астрологията е в домовете. Знаците не са чак толкова важни. Да, те домовете лежат спрямо знаците. Но дали ти ще си а, зодия Риби или зодия Водолей, важно е къде, в кой дом ти попада Слънцето. И то като ти падне в първи дом, който е на зодия Овен, ти ако ще е си риби, ако ще е си зодия близнаци, щом ти е в първи дом, значи ти имаш енергия на овен. Точка по въпрос. Па ти се възприемай като риба. И всъщност ти ще си инициативен, което е нетипично дали за знака риби и така нататък. Нали. В смисъл, това, че има прецесия, в никакъв случай не е проблем за модерната или за ведическата строга. Всичко е преизчислено. Нали, това не е... Това е, как да кажа, като се опитваш да извадиш един, как да кажа, факт, който е даден от НАСА, примерно, и да, да оборваш неща, които са работили в продължение на над 5000 години. Защото Аюрведа като, като записи, има значи, 3000 години преди Христа. Значи те от 5000 години се занимават. Там е на такова ниво астрологията. А, значи ако си астролог в Индия или в Шри-Ланка, примерно, която е. Долу в Индия. Там теб те взимат повече като авторитет, отколкото свещеник, отколкото адвокат. Там има четири течения на астролога. Там не отиваш да си да се жениш, не отиваш да си купуваш къща или кола без да минеш през астролог. И пак казвам, тяхната астрология е много различна от нас, защото там те знаят какво им е начертано и знаят с кой какво могат да правят. Не случайно има касти в Индия. Не можеш ти да си от ниска каста и да се жениш за да е някой дето от висока каста. Не заради друго. На тебе средата ти е устроена по този начин. Ти, ти ще се разболеш, ако отидеш да живееш с някой, който е от по-висока каста. Защото той няма да ти е... Няма да е същия архетип, който на теб ти трябва. Това не са случайни неща, като са създадени по този начин. А Юрведа е много велик. В смисъл аз ведическа астрология вече близо 14 години се занимавам. Мога да кажа, че там могат да излезнат много интересни неща, но те са по-свързани с самия смисъл на живота. Практическото в астрологията, то се вижда в западната астрология. Сега с малко ще ти кажа някои много интересни неща за отиграване на Сатурн. Добре, нека се върнем към Сатурн. Тоест, сега да обобщим за зрителите, те могат лесно да си проверят в карта къде е мястото. Да, в смисъл единственото, което им трябва е да си знаят датата, кога са родени и часа. Е хубаво и къде си роден като местоположение. Заради така наречените домови позиции. Но във всеки един сайт, в който предлага да си изчислиш рожденна карта, може много бързо да видиш Сатурн в кой знак е. Да, той Сатурн стои по две години и половина в знак. Само, че в кой дом стои Сатурн, зависи от това къде и в колко часа си роден, което е по-важното. Нали, дома дума, в който стои Сатурн. Сега ще обясна нали, за Сатурн като а, кармични уроци, какво представлява. Нали. Той Сатурн е много интересен от гледна точка на това, че той е граница. Нали, какво означава граница, какво означава форма? Нали. ако погледнем хронос в митологията, Нали, той е титан, който в крайна сметка бива детрониран от сина си Зевс и бива заточен в Тартар. Това е подподземното царство, земните недра. И е бил окован. Всъщност Сатурн е свързан с всякакви форми на окови. Било то физически, било то символични. И аз обичам да казвам следното нещо. Той е свързан с формата Сатурн. Физическата форма, физическите ограничения. И пак казвам, нали, нашето физическо ограничение е диктувано от времето. Тия курса каза нещо за въглерода, за трите шестици да. И и въглерода сам по себе си, той е шести поред в Менделеевата таблица, има 6 протона, 6 електрона и 6 неутрона в ядрото. И реално това са трите шестици, знамите. Те в Библията има много такива препратки, които са към а, езотерични познания, нали? Към херметизма. И какво, кой е нашия затвор всъщност? Нашия затвор е въглеродното тяло, нали? Ние старееме. В смисъл, старението е свързано с Сатурн, между другото. Той е свързан с възрастните хора, с авторитетите. Но интересно какво представлява тази форма, на ако вземем, например, една бутилка вода. Водата, тя като основна енергия, като архетип е свързана с водните знаци, рак, скорпион и риби. Обаче водата приема формата на това, в което я сложиш. Сатурн в случая е бутилката. Това е Сатурн. Той я е, е задържа, да не излиза. Навън. Реално, Сатурн е свързан с всякакви форми на задръжки. И той е свързан с нашите уроци. Нали, какво трябва да учиш през този живот? А, къде трябва да се научиш да си структуриран? Къде трябва да се научиш да си концентриран? И на къде трябва да държиш фокус? Нали, един от моите първи учители, той това казва, нали, козирога. Визира Сатурн като основна енергия, праволинейка. Той трябва да има фокус, център, в който да върви, да израства. И заради това и Козирога е свързан с Десетия дом, най-високия дом в астрологията, който е свързан с призванието. Не просто професионално и кариерно развитие, както се разглежда отгоре-отгоре, а призвание. Това не е работа, която ти трябва да вършиш, за да изкарваш някакви финанси, да имаш някаква финансова стабилност. А това е призвание, това е за което си направен. И всъщност, Сатурн като стои по две години и половина в знак, това означава, че всички хора, родени в такъв а, времеви период, в който Сатурн е в даден знак, а, ще имат еднакъв Сатурн като знак. Което важно ли е? Не. Важно е в кой дом попада. Защото това вече е много по-персонално. Но дома, пак казвам, той .е. се изчислява на база час, месторождение, дата, нали? И сега ще го обясна така. Има 12 архетипа. 12-те зодиакални знака и 12 дома. За да не си играеме по-отделно, ще ги карам наред. Нали, като говориме за Овен, говориме и за първи дом. Ако се намира в Овен или в първи дом Сатурн, един от основните ти уроци преди 300 годишнина и сега ще обясна, само ще вкарам нали, 300 годишнина, трябва да се научиш да инициираш да бъдеш личностно изявен. Да инициираш обаче контролирано. Не е просто да се хвърляш в нещо, а да имаш план за действие. Сатурн е свързан с плановете. Защо казвам 30 години? Сатурн където стои в картата, било то знак или дом, той ти казва, тук до 30, каквото и да правиш, по-скоро взимаш уроци, търпиш и чакаш. Няма как да тръгнеш да инициираш по Сатурн и да ти станат нещата каквото и да правиш. Нали, той е най-бавната планета, 28 години и половина му е пълната обиколка. По 2 години и половина в знак. И всъщност, ако стои в първия дом или в знаковен, ако сте родени с такъв Сатурн, едно от най-важните неща е начина на инициация. Това да представиш себе си като личност. Но това става след 28-30 годишнина, почва да се получава. Това означава, че преди 30 годишнина ти се блъскаш като идиот каквото и да правиш, ти винаги имаш някакви спънки. Обаче минали този период ти усещаш как почват нещата да стават. Не заради друго, а защото вече си взел урока. Нали? Той е минал през цялата карта Сатурн и се е върнал там. И ти казва, окей, сега вече можеш да действаш. Той е почва да работи на вътрешно ниво. А, ако не си си взел урока? Или няма такъв вариант? Няма такъв вариант, нали си вземеш урока. Затова и е 29-30 годишни, но винаги са много ключови при хората. Само, че са в различни сфери. Нали, ако, примерно, Сатурн е в Овен, той ще ти каже, окей, преди 30 години, ти като тръгнеш да изявяваш себе си, винаги ще имаш някаква спирачка. Като тръгнеш да стартираш някакъв процес, ако ти няма структура, той няма да стане. Ти трябва да си тотален идиот за 30 години, това ако не го осъзнаеш. Нали, в смисъл, може би има и такива хора, но аз това, което съм забелязал, хората до 30 години горе-долу изчистват Сатурн. Ако стои в знак телец или във втория дом, или нали, втория знак, втори дом, значи това какво означава? Кармата са определени уроци, които ти трябва да вземеш. И всъщност хората не винаги искат да си учат уроците. Какво се случва, когато ти на един човек, който има нужда от помощ и той не ти е поискал помощта и ти си отишъл да му помагаш? Какво се случва? Ти му взимаш възможността да вземе урок и ти следва да бъдеш наказан. И той Сатурн е много свързан с наказанията. И заради това, примерно, в приведите е забранено да се дава пари на просеци. Защото се смята, че те трябва тук да, си го, да си го изстрадат това нещо. Те от друга да ще си намерят финансите. Нали? А, там как се прави? Там не се дават пари или подеяния директно на човек. Отиват и се остават нещата в ашрамите. Отиваш, купуваш две турбиори, оставяш ги в ашрама и те, когато искат, отиват там, ядат, храна се и т.н. Това е формата на благотворителност. Не е директно от ръка на ръка, защото не е правилно по този начин. И всъщност, когато много близък приятел дойде и ти каже, абе, тук имам проблеми с парите, дай ми едни пари на заем, моля ти. Се. В момента, в който ти му дадеш тия пари, ти го лишаваш от урока, той да се научи как да си работи с парите. Примерно, това е просто пример. Нали, може да е във всяка една сфера. И заради това не винаги трябва да се помага. Нали, трябва човек да, да, знае кога да слага граница. Нали, да, хората трябва винаги да помагат на семейството си и тъна и тъна, но вашето семейство е изградено от хора, които също имат да учат уроци. И ако постоянно някой ви се качва на главата, един път той няма да се научи уроците, един път вие си губите времето с чужди уроци, което за вас е проблем. Нали, това са неща, които Сатурн фриби, хората много ще ги уразворят. И сега какво става, когато Сатурн влиза в различни знаци и домове? Нали? Като влезне в първи дом, това е около, <coughs> около 300 година, ако имаш там Сатурн, но ти може да влезне Сатурн в първи дом и като си на 5 години, и като си на 15, смисъл, той си минава през всяко едно време в даден дом и в даден знак. Като влезе, примерно, в Сатурн в първи дом, ти трябва да се заемеш да изразяваш себе си. Нали, това Сатурн може да е в 8-ми дом и да трябва да си бориш страховете, нали, примерно. Но като е в първи дом, ти трябва да инициираш. Като влезне във втори дом, в Телеца, Сатурн, ти какво трябва да правиш? Дали, Сатурн в Риби не е лош. Дали, в никакъв случай. Дали, човек не трябва да се стресира от такъв тип прогностика. Дали. Аз винаги съм казал, че ключовите прогностики, такива, които са общи прогностики, те са част от мунданната астрология. Нали? И те не трябва много-много да се споделят на всички хора поради простата причина, че могат да образуват някакъв ненужен стрес при дадени хора. Нали? Това е нещо, което според мен е много етично. Нали? Тия неща се говорят с хора, които могат да издържат психически и не има чак такъв проблем. Примерно, че ще има такъв тип промяна в правителство и тем подобни. Сега, честно казано, това, което следва не само от Сатурн, то следва едно на ново начало. След две години и половина Сатурн като влезна в Това, е, това е кармата. Ти имаш един живот, в който трябва да свършиш една работа, ако не я свършиш тая работа и ако не си направиш нещата, ще страдаш. Обаче, ако ти си правиш нещата, няма да страдаш. Даже ще се забавляваш. Нали, то това е цялата работа, да, се, да фанеш къде ти е правил път, за да ти е забавно. Защото така или иначе ние сме всички. За какво? Каква е моята мисия в живота? Защото те и възлите, и те са показател, и Сатурн като мине и закачи някой възел, което става за 30 години, той ви закача и двата възела. Нали, това е задължително. Като мине върху Южния и ти казва, тук едни стари неща трябва да оправим, Южния възел, той е винаги като една а, празна чашка, Южния възел, северния е като обърната. Нали, а, не, като една пълна чашка, извиняйте, малко лапсовче. Нали? Южния възел е пълната чашка, права чаша, северния възел е празната чаша. Вижте, каква е логиката. Ти идваш в този живот с Южния възел. Това е информацията, която носиш от предните прераждания. Да кажем, че южния възел ти е в везни, ти знаеш как да си много добър в комуникацията, лесно комуникираш с хората. Няма проблеми да си уин-уин ситуация с всеки. Но ти трябва да развиеш северен възел в Овен. Нали, тоя, винаги е винаги опозиция. Ти трябва да се научиш да бъдеш център, трябва да бъдеш първи, трябва да бъдеш а, его ориентиран. В никакъв случай нали, крайния вариант на егото, който не е хубав, говорим е правилната, правилната изява на, его, на егоизъм. Нали, това е Юпитер, северен възел в Овен така да го нарък. А що в ведическата астрология говоря, че южния възел те отслабва? Той те отслабва, защото те кара да... Той те държи в зоната на комфорт. Същност идеята е, че там където ти знаеш, там ти е комфортно. Нали, като имаш един южен възел в четвърти дом и ти е много окей, okay, нали, или в рак, ти е много окей okay, си стоиш вкъщи, при семейството, там ти е спокойничко. А северния възел, където си отгоре в козирог, и вика, ти трябва да работиш, трябва да поемаш отговорности, трябва да градиш кариера, трябва хора да зависят от теб. Ти трябва... Желаете да гледате Deep Dive подкаст в пълния му вариант, т.е. пълната продължителност на епизодите, може да се абонирате за канал ми в Patreon, ако ли не, може да гледате част от най-добрите моменти тук в YouTube. За тези от вас, които вече сте се абонирали, благодаря ви, тъй като вие сте основната причина този канал да продължава да съществува.